съответните пролетни празници, Лазаров ден, Светлица и Велик ден. Благодаря искрено на тези малки, чудесни артисти, които справиха чудесно, наистина бяха чудесни деца, браво! И нека всички ние да си пожелаем на вечерието на този великолепен празник, Великото Възкресение Христово, всички ние да намерим този момент от ежедневието, в суетата край празника, този момент, който ще ни накара да се зарадваме, да се почувстваме щастливи. И много ми се иска да запазим в себе си и да предадем на нашите деца вярата, надеждата и любовта и много доброта. Благодаря ви, Личица, за всичко. Благодаря ви, скъпи и любители. От началния етап на прогимназиалното образование, просто такива артисти, танцори, певци, които дават заявка за нещо повече, за едни бъдещи наши ученици в профилите, в музика и хореография, по степи и в изобразително изкуство, защото тяхната класна ръководителка е наша бивша възпитаничка от профил изобразително изкуство, което още повече усилва и радостта ми, и гордостта ми, защото аз не била и преподавателка на госпожа Елисавета. Да, преди много години, няма да разкриваме сега. Така е. Така че отдавна сме свързани. Благодаря много. Освен това, искам да благодаря и на вас, уважаеми родители, защото преди 3 години вие поверихте най-скъпото, което имате на нас, в нашето училище, да бъдат ученици в СОУ Георги Брегов. Аз смятам, че това, което са постигнали, което показаха сега, ни развълнуваха всички нас. Затова благодаря и на вас за чудесното партньорство, за това, че винаги сте ни подкрепили във всяко едно начинание, за да имаме тези резултати на нашите прекрасни ученици тази вечер. Искам да благодаря на госпожа Радева, разбира се, защото за голямата любов, с която тя се грижи за нашите деца, за изключителния професионализъм, за търпението, за добротата, за които тя апелира, разбира се, в навечерието на един от най-хубавите християнски празници. Още веднъж благодаря на госпожа Радева. Желай много здраве!